Ето това Peugeot 2020 година дойде при нас. Клиента се оплаква от проблеми с екологията, светещ чек. Ето повреда в двигателя. Я да видим какви са проблемите. Денох система, прежър, налягане на AdBlue и помпата Gauge модул, вече е заминал. Общо взето това си им слабото место на Peugeot, както всички знаем. С DCM 7.1i компютър, 2020 си е колата и на прозорци, и на рама, и на всичко. Сега ще изключим AdBlue след маличко и край с проблемите. И вие, ако имате такова Peugeot с проблеми в AdBlue, обаждайте се. Ето, приятели, сега ви показвам вече готовия софтуер, как почва да се налива. През буксата го работиме с оригинален флекс уреда, ето го Peugeot-то. Но ще работиме само и само за нашите клиенти да са доволни. Ето, 4%, 5%, след около 3-4-5 минутки ще е готово и ще ви демонстрираме вече с спряно AdBlue, само през софтуера, без да се откачат модули отзад, без да се откачат бушони, жици, кабели, всичко си е фабрично. По всяко едно време за половин час може да бъде възстановена цялата система на Peugeot в оригинален вид. Без никакъв проблем. Така че, ако и ви имате проблеми с AdBlue на Peugeot, Citroen, Renault, Audi, BMW, Mercedes, няма проблем. Пишете, имам оригинални софтуери за абсолютно всички марки, модели, коли. До 2022, 3, 4, зависи от модела, марката, може да ви съдействаме. Най-добри цени даваме за град София, може и на адрес. Така че пишете, звъннете, безплатна консултация. Ето, приятели, софтуер е вече пренаписан. Сега ще стане на 100%. И сме готови с Peugeot. Вече колата край с проблемите в AdBlue. Трябва да изключим от контакт. Да пренапише кодировката на компютъра и сега ще стане completed. Ето, се късва. Добре. Всичко е в зелено вече на това Peugeot. Без AdBlue и без повече проблеми. Ето. Край с проблемите. На 88 000 реални километра. Колата е купена от България. Чисто нова. И AdBlue модула заедно с помпата отзад дозатора е заминал. Но ние имаме решение, ето, да оправим нещата бързо, лесно и без повече проблеми в дългосрочен план. Имате ли вие така кола, обадете се за безплатна консултация, ще ви съдействаме. Въпросът Peugeot е 3008 2020 година.